Добър вечер и добре дошли на всички приятели на литературата и почитатели, разбира се, на Валя Радинска. Уважаеми господин президент, уважаема госпожа Радинска, скъпа Надя, благодаря сърдечно за тази покана. За мен наистина е огромна чест и привилегия да бъда пред вас на тази сцена по този специален повод. Даване ход по щапулника на тази много лична книга. Както знаете, аз съм лекар. Не знам защо Валя точно мен избра, вероятно защото опитвам да съм в интимни отношения с литературата. Обичам литературата, главен редактор съм на едно медицинско списание, но съм далеч от това да се нарека литератор. Затова предпочитам да кажа, че ще говоря пред вас като лекар, почитател на Валя Радинска. Всъщност перото заема особено място в моя личен живот, моята професионална биография. Тук точно в 2016 година дадах ход на учебника по белодробни болести в 2 тома. Единствения след... Единствения след толкова много време, след 35 години, това беше единственият учебник и до сега след 8 години единствен, на който се учат специализанти, лекари, още практикуващи лекари, и за мен е чест отново да съм тук, точно на тази сцена. Някак се чувствам като гражданин на древна Атина, като почетен гражданин на древна Атина, нещо като парисияс. През 5 век преди новата ера Еврипид дава за първи път това понятие. Пуска в ход думата парисия. По-късно Мишел Фуко работи върху етичния смисъл на тази дума, върху употребата и в етичния смисъл в различни слоеве на обществото, от различни хора, от пророци до учители, през инженери и лекари. Но всъщност по времето на Еврипид, когато той я въвежда в езика на атиняни, е означавала правото, привилегията на свободния гражданин на Атина да говори пред другите, да говори пред обществото. Това е било, така да се каже, демократичния смисъл на това да можеш да говориш през всички. Разбира се, по-късно Мишел Фуко въвежда и този етичен смисъл да говориш парисия по политически, по етически признак. Тоест, по-късно, някъде след 2-3 века, тази дума вече придобива и друг смисъл. Освен да говориш това, което мислиш, и да говориш истината. Така че в този смисъл тук, на тази сцена на перото, аз се чувствам като парисист, древен гражданин, почетен гражданин на Атина, защото имам тази привилегия да говоря именно пред вас това, което мисля. За това, което е написала Валя в тази последна нейна изповед, наречена Синът ми Степан. По същото това време, когато е живял Еврипид, 5 век преди новата ера, Сократ казва, че човекът е душа, която се служи с тялото. Много красиво. Аз много обичам това като лекар. Човекът е душа, която си служи с тялото. 12 века по-късно Рене Декарт въвежда това холистично триединство, поради което ние сега наричаме нашата мечта на медицина, холистична медицина. Това е триединство между душа, ум и тяло. Ума за знание, тялото като храм на душата, а душата за връзка с онзи вселенски смисъл, с абсолюта, който всъщност прави смисъл на нашето съществуване. Изкуството на живота всъщност е едно умело съчетание на Аполониевото начало, на Аполон, което всъщност е разума, и на Дионисиевото начало. Това е нашето битие. Това е удоволствието от битието. Удоволствията, които ние всъщност усещаме, чувстваме, преживяваме чрез нашите сетива. Всъщност преживяваме чрез чувствата. Но забележете, ние не сме само мислещи същества. Ако трябва да дефинирам човека по един начин, той има много начини за дефиниране, аз би го нарекал мислещо същество, което чувства, което се радва, което страда. Това, което обикновено казвам на моите студенти, знание, което не е преминало през чувствата, всъщност не е познание. Няма такова познание, което не е почувствано, което не идва от душата, не идва от сърцето.
Затова човекът не е просто чувстващо същество. Човекът е съчувстващо същество, защото е осъден да живее в общност с другите хора, с другите човешки същества. Защото без тях човек не би могъл да оцелее, дори да проговори, защото езикът ни е нужен, за да разговаряме с другите. И затова ние го научаваме през родителите си. Ако няма тях, ако няма общността, за какво ни е езикът всъщност, ако няма с кого да общуваме? Джон Дън през 17 век казва нещо великолепно, което настръхва. Човекът не е остров. И това го казва в прочитото стихотворение "За кого бие камбаната". Дало повод за заглавие на романа на Ернест Хемингуей. Защото човек има нужда от другите за своето щастие. Защото е социално същество и измерва своите успехи и значимост през очите на другите. Извън обществото, отвън човешкото общество, всъщност няма човек. Има само Бог и животни. Затова човекът има органична нужда от съпричастност, от съпреживяване, от състрадание, от съвместие, от събуждане. Тази представка всъщност говори за необходимостта от общност, от общ живот, че човекът има нужда всъщност от споделен живот. Затова композира, пише, вае и не го прави за себе си, а го прави за другите. Уж за себе си, но също за другите. И в този споделен живот се крият както неговото щастие, така и неговите незгоди. Любимият на всички Иво Андрич пише: "Ние, зная се, не живеем и не работим заради хората, а въпреки хората. Често и против хората, но винаги за хората." Защото всеки човек се стреми към одобрение и признание от общността, в която пребивава. За да я спечели, му е необходим ключ към душата на другите. Откъде идва този ключ? Откъде го получаваме? Кой ни го дава? Този ключ идва от изкуството, изобразителната, музика, литература. Без този ключ ние, лекарите, не бихме могли да отключим душата на никой пациент. Не бихме могли да го доведем до изцеление. Затова казваме, че без състрадание няма изцеление. Валентина Радинска е изразила именно това на много места в книгата си. Тази зависимост и загубеният ключ към изцелението на нейното дете. Всъщност това, което съм аз, е благодарение на досега с изкуството, с музиката, но най-вече с литературата. Литературата не ни прави непременно по-добри, но ни дава една възможност повече да бъдем по-добри. Българският философ Асен Игнатов някога беше казал: "Всичко изживяно от теб, всичко изстрадано, всичко прочетено и изписано няма капка смисъл, ако не те прави по-добър човек." Валя Радинска битува именно в този холистичен контекст. Със словото си не прави по-добри хора. В свое интервю преди няколко години в списание Изпиро, на което имам честта да бъда главен редактор, Валя Радинска споделя следното: "Онова, което не е добро за обикновения човек, за поета е добре дошло. Защото страданието раздвижва пластовите на душата ти. Пренарежда ги. В теб изригват неподозирани лавини и ако успееш да преработиш правилно този житейски опит, ще се научиш да извличаш от него онази квинтесенция, която е същността на поезията. Удобният, комфортен и спокоен живот не ражда голяма поезия. Ако не гориш накладата на този живот, няма как да сложиш огъня му в стиховете си." Моят син Степан е драматичен разказ за непомерната цена, която плаща любящата майка за един детски живот. Разказ за твореца, който трябва да продължи да живее в самота, но и да пише върху кладата на житейското страдание, за да потвърди прозрението, че скръбта всъщност е утвърждаване на живота като висша ценност.
Присъствие в отсъствието и обратно. Отсъствие в присъствието на любими хора. На син, на съпруг, на майка, на баща. Скръбта е всъщност възхвала на любовта, която остава да живее и не си отива от нас, докато има памет за нея. Ние, лекарите, най-добре знаем цената на живота. Най-добре разбираме думите на Иван Динков. Животът няма синоним. Затова трябва да бъде живян въпреки неочакваните удари, които ни нанасят той. Достойно, почтено, споделено с другите, чрез онова, което можем и заради което живеем на тази земя. В това споделяне ние намираме житейския смисъл да съществуваме. Това прави и Валя. Споделя с читателите любов, уж лична, но близка на всеки от нас. Не е лесно да се напише такава книга, но както казваше любимия на двамата ни поет, лесно се намира дърво, трудно е да се направи икона. Първо е брадвата, после идва детото, следва пилата, след това идва шкурката, докато се появи някакъв образ, докато се появи всъщност смисъл. Книгата на Валентина Радинска, синът ми Степан, разказва история, започваща в един летен августовски следобед на Драганина могила, любимата Драганина могила на семейството, и продължаваща цели 20 години. История за това как някой, който не може нищо, е в състоянието да те научи на всичко важно за човека тук, на земята, в този живот. История на дете-инвалид с детска церебрална парализа и неговата майка, пожизнен болногледач и придружител. 20 годишен ад, разказан на 84 страници. Иван Динков казваше, че след стиховите и поезията, не, след стиховите и съвестта, няма трети ад. Аз казвам, има трети ад. Да загубиш детето си. Нищо на този свят не струва колкото живота на едно дете. На церемонията при връчването на наградата му, на Нобеловата му награда за литература през 2010, Марио Варгас Льоса каза следното. Трябва да продължаваме да мечтаем, да четем и пишем. Това е най-ефективният начин за облегчаване на нашето преходно съществуване. За победа над корозията на времето, за превръщане на невъзможното във възможно. При живе покойният комик Джордж Карлин казваше: животът не се мери с броя на вдишванията, а с миговете, които спират дъхане. Желая на всички вас по-лек път през корозията на времето и повече бездиханни мигове. И не питайте за кого бие камбаната. Тя бие за всички нас, за да напомня, че всяка чужда смърт ни смалява, защото всеки наш ден е споделен и всяка болка. Сърцето като мида се разтваря и като птица болката отлита. Валя Радинска.